Здравейте! Днес ще ви покажа свиване с ляв и десен наклон. Това е свиването с ляв, а това е свиването с десен наклон. Започваме с наклона наляво и плетем последния начин. Хващаме бримката така, сякаш ще я изплитаме през стълбчето отпред и я прехвърляме на дясната игла. Правим същото и с втората бримка. След това и двете ги прехвърляме обратно на лявата и плетем през задните стълбчета. Заедно. И сега отново прехвърляме, вкарваме обратно двете бримки и изплитаме през задната игла, през задното стълбче и двете заедно. А сега ще ви покажа как се изплита свиването с десен наклон. То е съвсем лесно. Хващаме две бримки през предните стълбчета, сякаш ще бъдат изплетени, и ги изплитаме заедно. И отново и така получаваме свиваме с ляв и десен наклон. Благодаря ви, че бяхте с мен и до скоро!